Сега децата са спокойни, да, че мама не боледува, че мама е добре и може всяка една ситуация да се справя. Аз бях на 23 години, когато забременях с първото си детенце. Един ден изобщо не можах да стана от леглото. И така разбрахме, че имам установена дискова херния. За болката в гърба възраст няма. Космодиск е ефективно решение за всеки. Не мога да си позволя такава болка, когато трябва да се движа за 3 часа прекрасни дечица. Милена търси помощ от невролози, опитва с медикаменти, инжекции и иглотерапия. Но ефектът е кратък и болката се връща. Много се опасявах, когато си носи децата на ръце, защото всеки момент може да се скова. Сега космодиска го слагам сутрин и целият ден съм си с него. Аз работя в банка. Целият ден си на стол и много ми умаляваше кръста. Мисля, че с космодиск ще ми бъде и по-лесно да работя. Хем е безболезнено, не приемам никакви лекарства и е много по-икономично за мен. Живей пълноценно с космодиск. Оригиналният космодиск е хипоалергичен, без странични ефекти и доказано ефективен. Вземи оригинален космодиск класик в 2 части – дълга за гърба и къса за кръста, с 30-дневен тест период и 100 години гаранция. Не чакай болката да дойде. Вземи космодиск Престиж – уникален продукт за защита на гърба при седнала позиция. Ако седиш дълго пред компютъра, в офиса или в колата, то Престиж е твоята защита. Сложи го на облегалката на стола или на седалката в колата. Той масажира гърба ти и стимулира кръвообращението. Престиж обединява 3 космодиска, свързани в едно. Избери си цвят – сив, бежов или син. Получаваш и 30 дни тест период. Само този месец Престиж е с уникална отстъпка от 50 лева. Обади се сега и поръчай своя космодиск Престиж.